Нямаше интернет все още, нямаше социални мрежи. Нещата бяха много по, да кажем, истински, много по... културните феномени, които се случваха, наистина бяха такива. Последния час свършваше в 7:15 и аз бягах от последния час, за да мога от 6:30, когато е предпоследния, да отида на представление в 7. Тоест, аз почти всяка вечер бях на театър и през гледане. Абсолютно през гледане, никога не съм изпитвал нужда да съм на сцена. В театъра, това е хубавото, силното нещо на театъра, че всъщност в процеса ти трябва да съжеш тясна връзка с актьорите си, като режисьор. Тоест, ти си загубен според мен, ако не я създаваш, особено съвременния театър. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с подкаста Откликни на изкуството към SevenArts.bg, в който срещаме видни дейци на българската култура с един не толкова виден български водещ. Днес на гости ми е големия български режисьор. Мога ли така да... напомпам? Големия български актьор, да го кажа. Да, нещо такова. Крис Шарков. Крис, изключително ми е приятно, че мога да си поговоря с теб надълго, на широко. Благодаря ти, че се отзова на нашата покана. И аз благодаря, и ми е много приятно. Имаме поне, да се вика, един час да си говорим за всякакви неща. И тук голямото изключение е, че няма да си говорим само единствено за твоята работа, а също и за твоя личен живот. Може да направим някакви жълти заглавия, ако искаш включително. Ще се въздържим. Добре, мой да те разробе, не знам. Ще видим, както тръгне, разбира се. Много любопитно беше, докато така се подготвям за твоето гостуване, да установя, че ти си роден на една много интересна дата. Ти си роден на 10 ноември. Да, така е. При това 5 години преди големите промени в България, да. 84-та. Значи, когато са се случили те, ти си бил на 5. Имаш ли някакви спомени от тази дата? Не, никакви спомени нямам от 89-та година. То детството много са избирателни спомените по принцип. Винаги съм харесвал, че съм роден точно на тази дата. Разбира се, по-късно осъзнах колко е важна тази дата. Харесвам я тази дата. Има нещо много хубаво, такова романтично. Берлинската стена пада на 9 ноември. Социализма на 10-ти. И винаги 10 ноември е било емблематично нещо, което не така говори се като емблема. Аз нямам никакви детски спомени, бил съм на 5 години, в общи линии от този период много малко неща си спомням. Дори някакси от социализма също спомените не са ми толкова силни, въпреки че аз пък от друга страна винаги съм харесвал, че съм от едно такова междинно поколение, което не е съвсем без знание за това какво се е случило тогава, нито пък съм бил подложен някакви рестрикции. И все пак така, си че, роден в Народна република България, нали? Това винаги е белег. Независимо в кое време, винаги е някакъв белег на нещо. В доста трудни години е било твоето детство, ако мога така да се изрази, и за културата и така нататък. Помниш ли някакви неща? Те от една страна бяха трудни 90-те години, но от друга страна аз много ги харесвам. Най-вече заради културата. Според мен тогава се случиха въпреки цялата бедност, мизерия, целият топ, наистина реален преход по-социалистически. Спомням си, примерно, много ясно 97-ма година протестите срещу така речета винова зима. Това са ми много силни спомени. Ти си бил на 5... Не, 8... 17? Не, 13? Да, 13. Нещо такова е било. Това са много ярки спомени. Още 90-те за мен са времето, в което съм израснал, и аз мисля, че то е много силно културно. Въпреки всичко, тогава, примерно в театъра, толкова много неща се случиха. Такава хубава енергия имаше в това, че се открива нещо ново, което преди това е подтиснато. Имаше все още режисьорски театър, следяха се имена, нямаше интернет все още, нямаше социални мрежи. Нещата бяха много по, да кажем, истински, много по... културните феномени, които се случваха, наистина бяха такива. Бяха ли пълни залите? Имаш ли някакъв спомен? Ами може би както и сега са били. Имало е периоди, в които са били празни. Чувал съм, че много страшно е било точно след 89-та година.
Аз нямам спомен от тогава, въпреки че съм ходил на театър като дете, на театър за възрастни. Бяха пълни тогава. Имаше, но в цялата атмосфера на театралност имаше повече истина. И в този смисъл, може би, живота, според мен, се дели не преди социализма и след социализма, а малко по-глобално. Преди интернет и след интернет. Тоест, от интернет нататък, според, дори според много хора, много течения в изкуствата спрях. Дори с музиканти, приятели съм си говорил, че всички течения в музиката са горе към 2000-та година. Всичко от там нататък е цитат на това, което до сега се е случило и е някаква преработка. И според мен дори в театъра по някакъв начин може да се каже, че, че тогава са били много по-творчески години. И да, аз харесвам 90-те. Тоест, ти виждаш някаква много сериозна разлика между театъра преди и след интернета, така ли? Да, виждам, виждам. И то, може би за редовия зрител това не е толкова видимо, но вътре в това как се образува едно представление, какво е важно за едно представление, т.е. това, че ти самия като актьор знаеш, че е нужна известна популярност, за да се рекламира едно представление. Това мисля, че преди това го нямаш, преди това дори много малко се снимаше и всички бяха концентрирани в театралния процес. Сега всичко минава през така социални мрежи, някакво инфлуенсване, да, което не казвам, че е лошо, просто е някаква особеност нова, с която театралното изкуство би трябвало да го догонва. Значи ли това, че акцентите са други в представленията, така посланията промениха ли се също? Има го и това нещо. Има го и това нещо, въпреки че според мен театралната драматургия малко или много догонва това, което се случва в света. Говоря и всичко, което се случва от след 2000-та година насам, а и последните две години, които са толкова интензивни. Тоест, неща, които са били актуални и валидни като драматургични конвенции преди това време, сега са абсолютно така неадекватни в по-голяма. Ами, по-скоро неадекватни, трябва да се търси нов ключ към тях. И тъй като аз много често, примерно, работя класически текстове през съвременни кодове, и това съм го изпитвал дори чисто като проблем на постановката. Примерно имам 4 постановки на Ибсен, които са ситуирани в тотално друг контекст сегашен. Дори най-такива прости неща, като защо персонажа Айлерт Льовборг от Хеда Габлер не се е обадил по телефона да каже къде е по време на цялата нощ, чакайки го. Тоест, дори на такива ситуативни казуси, ние трябва да търсим нови еквиваленти. Тоест, имаше едно много хубаво, някаква много хубава мисъл, която аз, разбира се, цитатно я знам от някъде, че за да се промени едно общество, първо трябва да се промени кола на общуване. И кола на общуване вече се промени. Оттам нататък и вече обществото. А театралното изкуство, то е толкова старо, това изкуство, то е някакси, то е преди християнството. 2500 години, така сме го учили. Учили сме го, да, в лекциите в надфис бил си, виждам. То е толкова старо, че то няма как също да не мимикрира и в това време и да търси същевременно да консервира качеството си на живо изкуство и на жив контакт и на смисъл най-вече, но през новите реалности. И това, аз виждам някакви трудности в това. Ти казваш, че... Това адаптиране. Да, да, прав си за това. Казваш също, че е имал много нови форми след промените у нас в театралното изкуство. Въпросът е как така тези нови форми някакси не успяха да се наложат до такава степен, че да могат да притъпят развитието на други форми в посока на влезлия тогава турбофолк и нали, изкривил се вече до такава степен в момента това да е доминиращата култура в страната. Тоест, как опазихме театъра от това ли? Не, по-скоро как театъра не успя, за съжаление, да доминира повече, отколкото тази субкултура. За видим до днешна дата, как виждаме едното
става малко, бих казал, по-доминиращо, да. Другото е малко по... Може би и не трябва да доминира, не знам. Истината е, че аз не знам коя е доминираща култура в България. Тоест, България е много особено място. Това клише за многото българи. Тоест има хора... Балоните. Абсолютни балони, да. Има хора, които потребляват една култура, други, които потребляват съвършено друга. Ние толкова, колкото сме малко, толкова сме разделени на типове култура. Въпросът е в големината на балоните. Мисля, че този балон, в който сме, да кажем аз и ти, е значително по-малък от другия такъв. Да. И защо нашия балон, така мисля, че ще ти стане много ясен въпросът ми, е толкова малък, сравнено с другия, който е толкова голям и все по-порастващ? И това са, може би, културни и исторически причини. Не мога... Дори аз наистина не познавам много такива хора. Аз съм си също в моя. Филма. Да, и когато дори с театрални директори сме имали някакви спорове, разговори, кое е за публика и кое не е, как трябва да се прави и за спектакли за публика, въобще не това е някаква политика държавна от 10 години насам. Дали да е масово? Да, аз не мога да се включа адекватно по този въпрос. Тоест, за мен един спектакъл, ако е направен от наистина истинските, точните артистични подбуди през душа и сърце, независимо дали ти го обличаш дори в поп-фолк или във високо изкуство, но някакси ако е направен през истински артистичен импулс, той няма как да не е гледан. Аз така разсъждавам и в крайна сметка не мога да се включа в друг тип дебат. Mm-hmm, mm-hmm. Тоест, моето усещане е точно такова, че театъра точно и въобще културата, тя трябва да бъде, да идва от човека към човека и оттам нататък всичко друго е подробност. Подробност някаква, да. Има един много хубав лав, който така че си припомням, че относно, нали, тази прословута дума халтура е фактически, че това е начинът на създаване на, нали, театралния продукт, а не толкова самият текст. Може и така да се каже, да. Да, мисля, да. Че това имаше предвид така да се каже, това за подхода, да, и така, да, нататък. Как реши въобще към режисьорството да се насочиш? Как ти се случиха нещата? Аз никога не съм искал да бъда актьор. Тоест има режисьори, може би те са два типа хората, които искат да станат режисьори. Те са първоначално са пробвали да са на сцена, в един момент са казвали това не е за мен и са предпочели нещо друго. Аз винаги съм, понеже съм гледал много театър 90-те и съм ходил много на театър като зрител. Просто съм всяка вечер, буквално дори когато имахме такива следобедни часове, имаше смени, последния час свършваше в 7:15 и аз бягах от последния час, за да мога от 6:30, когато е предпоследния, да отида на представление в 7. Тоест аз почти всяка вечер бях на театър и през гледане, абсолютно през гледане, никога не съм изпитвал нужда да съм на сцена. Аз изпитвам свян дори да съм пред камери, пред хора и така нататък. Да. Никога не съм имал тая нужда да излизам на сцена, а винаги съм искал да бъда човека, който седи за цялото това нещо. И по този начин, и аз винаги съм харесал авторския театър. Когато за цялото това нещо има автор, не става просто да няма актьор, а да има авторски, режисьорски театър. Винаги съм искал да бъда този човек и това въобще не е седяло за мен някаква дилема. Искаш да кажеш да ти си, да, точно така, твоя почерк да се вижда независимо от играта на актьорите? Да, т.е. за мен и театъра, и киното, още е този тип изкуства, пък и всяко изкуство е много по-силно, когато има един автор, който се е разтворил, разбира се, в целия екип, но има едно индивидуално съзнание, което го движи, което седи. И винаги съм харесал това в театър. Винаги съм уважавал такъв театър, който пробва стил, ако щеш. Това вече стана дори и кино, разбира се, което е авторско, което има не почерка на така на стереотипите как се правят нещата, нали, това се прави така и така и така и вие сега ще изпълните този модел, а напротив, някой, който иска да го разбие този модел и да покаже
покажи себе си. От първия път ли влезе в надпис? Да, от първия път. 2004-та? Трета. И трета. И 2008-та завършваш при Краси Спасов. Да, така. Да, всъщност през цялото това време, в което ти твориш, можеш ли да извлечеш в, да кажем, няколко подточки най-съкровените ти послания, ако щеш, и свръх задачата ти като режисьор? Кои са наистина, точно така мога ги нарека, опорните точки? Нещата, до които винаги искаш да публиката да стигне. Любов ли ще, патриотизъм ли ще, расизъм ли ще, ако щеш, не знам, може и такова. Аз съм правил много неща, всъщност. Имам над 20 спектакли, то в много различен типове театри. И в така най-популярните ни институции, и в театри извън София, и в независими съм правил най-малко неща. Тоест, имам опит в много различен тип неща и може да се каже, че има нещо общо. Само много ми е трудно, задаваш ми много сложен въпрос, да се отстраня и да кажа кои са тези неща. Сигурно се нещо те дърпа, това ми е мисълта. Да, дърпаме. Примерно аз, когато правя YouTube клипове, какво на мен те дърпа? Първата ми дума винаги за моята аудитория е осъзнаване. Тоест, аз искам нещо такова да се включи там в зрителя, да. За той да си каже, паси, това ли било? Да, да. И в този ред на мисли, моята дума може би е това. Да, да. Коя би била твоята? Ами, припознаване е една от думите напоследък, която ме вълнува, тоест емпатията, тоест зрителя да припознае света си максимално достоверно, преосмисляне. И да кажем, съграждане на ново, на обществени модели, на светове, на конструкции между хората. Да. Така от тебе взех и се... Доразви го, определено. Да. А има ли тогава и някаква закономерност в темите, които фактически пиесите разглеждат? Да. Ами сигурно има нещо общо. Няма как да няма. В общи линии гледам сам да си избирам текстовете. Разбира се, с консултация с директорите, но в общи линии съм си извоювал това, нали, този лукс, сам до, някакси да определям какво ще поставям. Да. Може би много важна тема за мен е съвременния човек. Какво въобще се случва с него, защото той е съвременният човек и постчовек. Той не е... Тоест, той е поставен в една нова ситуация. Пак се връщаме към цялото това дигитално общуване. Да. Може да се каже, че моя поглед е... Тоест, не ме интересуват така романтичните теми като клише в театъра. Напротив, търся през конкретните кодове на съвременето да открие някакъв нов романтизъм и нов ход към тях. Някои от постановките ми са и доста социални като теми. Мисля, че така вълнуваме всичко, което е свързано с реални проблеми, а не с така измислени художествени светове. Тоест, обичам театъра да говори за реалности, които са около нас, които са свързани с нашите животи, с света около нас. Това ми е много по-приятно, много по-лесно, много по-лесно в смисъл на отдава ми се. Другото ми е по-непонятно. Тоест, когато театъра се капсулира в така художествени, формални светове, ми е много по-трудно да вляза в тях. Ти понеже спомена, че текстовете, които избираш, винаги така горе-долу ги и съчетаваш с мнението на режисьорите, на режисьорите, на директорите. Да. До каква степен фактически използваш тези текстове? Тоест, позволяваш ли си някой път да дописваш някакви неща, да преправяш? Зависи от ситуацията. Когато съм правил адаптации, примерно на Ипсен, тъй като може би най-много съм поставил негови пиеси 4 до сега. Страшен фен, 4 пиеси на един автор. Да, това е най-така сериозно присъстващия автор в
биографията ми. Да. Там съм правил адаптации, защото той позволява такова нещо. Той е, нали, ти знаеш, един от първите модерни автори на модерната драма, където една от основните правила е да се пише като живот. И той тогава е писал, имитирайки буржуазния език на края на 19 век. Да. Но то, неговата цел, той не е да бъде консервиран език, както е може би театър от преди това, а напротив, тотално да се разтвори в времето тогава. Там съм си позволявал адаптация, позволявал съм си така намеса. Автор като Шекспир, това е примерно допустимо, тъй като... Може би повече би личало при Шекспир, да, когато се намеси. Да, т.е. когато съм работил Шекспир, не съм правил това нещо. По някой път в по-ранния си Шекспир съм вкарвал текстове от другаде, без, разбира се, да се дописва някъде, което също, според мен, сега си дам сметка, че е излишно и не бива да се прави. Тоест, пак от Шекспир вземаш нещо старо? Не, примерно взимал съм от Брехт, от Димитър Воев и така нататък. Но не, това е такъв типичен постмодерен подход. Да. Но сега не чувствам нужда от това нещо. Скоро работих пак по Шекспир, мяра за мяра, където нямаше такова нещо. Имаше само съкръщения и сценична версия. Всеки път е различно. Тоест, зависи от проекта, наистина зависи от проекта, от ситуацията, от това какво позволява автора, какво изисква автора и какво не. И каква банда си събрал, предполагам, нали? Какви актьори? И това какви понякога, актьори разполагаш, да. Фактически ти с какви актьори разполагаш? Как избираш хората, с които да работиш? Ами, пак много зависи от ситуацията, разбира се, но предимно интуитивно. Тоест, имам интуиция към тях като хора, че са ми любопитни да прекарам 2 месеца с тях и че те биха могли да припознаят този да метод на работа. Да. Да, много важно е това нещо. Много е важно сработването, особено в съвременния театър. Мина това време на тоталитарната режисура, на мятането на пепелници, това просто е от друго време, да. А сега диалога е съвсем друг. И може би по тази диалогичност, това дали един актьор е способен на тази диалогичност, това е много важен критерий за мен. И в крайна сметка съм работил наистина с много актьори от различни възрасти, различни театри, и с известни, и с неизвестни. Т.е. аз не деля актьорите на такива, просто на хора, които са любопитни и хора, които не са. Да. Това, може би тази диалогичност, тази способност да някакси да се отворят, е водеща. Много ти е трудна работата, човече, защото осъзнавам как егото ти в твоята работа може да те изстреля много напред, ама може да те закопае. В смисъл, това е един постоянен коректив. Ти хем да ръководиш всичките, хем по някакъв начин да им влезеш в техния филм, да ги разбереш и така нататък. Благодаря ти за разбиране. Според мен ми е много сложно, наистина. Определено така, аз не бих се хванал с нещо подобно. Добре да яма. Сега, ако пък в крайна сметка някой път нацелиш някой актьор, дето не върви и не става. Да. Как го избутваш? Това става мъчение. Аз ти казвам, бил съм с режисьор, когото не харесвам. Това е отврати. Аз почвам си мразя живота, казвам ти. Ти как успяваш в такава ситуация да подходиш? Махаш актьора ли? Проявяваш търпение? Не обичам да махам актьор. Дори да имам някакви проблеми в процеса, дори ако щеш от суеверие или от... Когато съм започнал с един екип, за мен е важно да се довърши. Почти мисля, че не ми се е случвало, когато нещо съм махал актьор. Ами, изслушвам го. Тоест, важно е за мен, тоест, ако той има проблем с нещо, какъв е този проблем? И гледам да адаптирам по някакъв начин и сцената спрямо неговото виждане. Да, разбира се, винаги хора сме, случва се това нещо, но за мен е важно наистина процесът да е жив, да е реален. Да. И да им пука най-важното. Да. Защото да. Като видиш някакви хора, да. Дето са просто предполагам за хонорара и ти не издържаш. И... Не ми се е случило да работя с такива актьори. Да. Просто твой естествен подбор, който се включва, така, да, прави да, нещата се така тези хора. Ще в България има много добри актьори. Няма съмнение. Да, и които са и много отворени като... Още е като хора, като... Мисля, че...
Да. Да. Малко след надпис ти си бил включително и асистент режисьор. Да, дори по време на, на надпис. Да. Mm-hmm. Да, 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 да. Как направи някакси прехода между асистентството и реалната режисура? Ами плавно. Разбира се, надпис. Аз бях класа на Красимир Спасов, който е един от най-добрите преподаватели за режисура. Той тогава взимаше само режисьорски клас, т.е. ние бяхме първо, нали, 5 години от тогава още учихме директно магистратура и не бяхме прикрепени към актьори. Т.е. ние бяхме малко много отделени от така... Това не е ли по-трудно? По-трудно е, да. Това си има и своите трудности и своите, разбира се, положителни неща, тъй като сами си търсихме актьорите. Нямахме клас, който директно, нали, с него имаше някаква дистанция от самото начало между нас и актьорите и сами, пак по интуиция, си ходихме на лекции на, на, на класа, съответно випуска актьорски, mm-hmm. и сами си избирахме тези, с които искаме да работим. В надпис по някакъв начин, понеже това е много академичен професор, който ти дава наистина учебник по режисура, това, което ми липсваше и което през асистентството по някакъв начин го придобих, е прякото участие в репетиции. В крайна сметка тази комбинация между академизъм и практическо участие според мен е много важна. Има ли такъв феномен актьора да се доверява повече на асистент-режисьора, отколкото на режисьора? А в театъра не. В театъра не. Може би някъде в киното, в филмите може и така да. Тъй като самата връзка между асистент-режисьора и тези актьорите е малко по-тясна, предполагам. Не бих казал. В театъра, това е хубавото, силното нещо на театъра, че всъщност процесът ти трябва да съжест тясна връзка с актьорите си, като режисьор. Тоест, ти си загубен, според мен, ако не я създаваш, особено съвременния театър. Да. И ти си прав за това. Бил си асистент режисьор и на Явор Гърдев. Да. Там, да. Кое беше така най-същественото, което излече от работата? Ами в няколко проекта бях, точно в този период. За първи път видях как се създава представление реално отвътре и понеже постановката на Явор също, в момента в който ги видиш, ти разбираш, че там стои тотална концепция. И всъщност бях много приятно изненадан как това нещо се ражда в процес също. Нали, как това нещо е жив организъм и това видях този процес, който е много ценен. Много яко. Пътуваш и доста навънка, нали? Да, не съм пътувал с представления, но ходя специално да гледам. Да гледам. Да. Театрални фестивали и така нататък. Да, обичам такъв театрален туризъм. Как ни стои нашия театър на фона на другите европейски? Еми, като наш, като отделен в Болон. Въпреки че това нещо виждам, че се променя в последно време. Вече има много европейски режисьори, които поставят този сезон в Народния театър. Е много силен в това отношение. Кои дойдоха този сезон в Народния? Заедно с Четици жена имаше премиера на Орфейн на Ярина и Лоренци. Сега репетират и Муфей Колябин. Други също мисля, че са в програмата на новия директор. Mm-hmm. Преди това имаше и Робърт Уилсън, разбира се. Но вече има, т.е. българският театрал научи много късно, според мен, но научи така основни практики, дори много след като те са били популярни в Европа, много пъти съм си казвал, че какво ли ще бъде, ако не съм тук и ако работя някъде другаде. Mm-hmm. Аз, за съжаление, не съм бил достатъчно и амбициозен да си търся. Тоест има хора, които постоянно сърфират в интернет, търсят уркшопи или контакти. Аз не съм такъв тип човек. Трудно ми е сам да се оправя в това отношение. Да. Но много е важно, тоест ние имаме талантливи хора, не е до таланта тук. Но самото отношение, просто като погледнеш сцените, на които играят, перфектно оборудвани, за публиката, тя знае за какво отива там, отива по-рано, интересува се, не гледа телефон по време на спектакъл. Въобще има една култура, която е изградена. Тоест, българският театър изостава най-вече в
тази технология на възприятие на театър. Тук просто е кошмарно в много отношения, затова устарели сцени, ужасни условия, в които работим. Някакси много хаотично е всичко, докато там всеки един фестивал, всеки един театър има програма, защо кани този режисьор, защо друг, какво иска да развие. Въобще някакси пак опираме до по-скоро до политически проблем, отколкото про на талант. Да, в крайна сметка нивото на нашите български актьори е като на чужите. Да, смисъл. Да, не само на всички ни творци. Да, да, така да, е. Да. Тоест нямаме проблем с... Тоест българският театър не е зле, защото ние сме... Нямаме актьори, да. Или да. Не сме талантливи. Да, просто има много... Това е социален феномен театъра. Той не може е така просто някой да нарисува една картина или да нещо гениално извънеш нещо. Да... Добре, да. Кажи, че ми е любопитно. Сега в района на България, да кажем, в другите балкански страни, къде си ходил на театрален фестивал? Ами в района на Балканите, в Битев съм ходил, в Белград. Това е много хубав театрален фестивал в Белград. Добре, сръбският театър. Как е? Там гледах чуждестранни неща, не съм гледал толкова, но имат интересни неща, доколкото знам сърбите. Можем ли да направим съпоставка, както можем да направим между две държави, не мога, между два театъра? Не мога да съм компетентен за Сърбия, но мисля, че са интересна школа. Много интересни са... Ето, ако гледаме бившия социалистически блок, т.е. Източна Европа, имаме Полша, Унгария, имаме Прибалтика, където са едни такива малки държави, където винаги произвеждат много интересни режисьори и много интересен театър. Т.е. проблема не е в мащаба, не е нито и дори в това колко сме богати като държава и колко не. Дори при този държавен бюджет може да се осигури много по-пълноценна театрална среда. Т.е. проблема е на друго ниво, не е дори в мащаба ни. Да. В кода на мислене, дето го каза малко по-рано. Ми може и това да е, да. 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 Как се зареждаш извън работата? Как се вдъхновяваш? Някой път предполагам и на тебе не ти се ходи на репетиция. Не може да гориш 100% от времето си само да мислиш за театрални постановки. Да, еми, има разбира се такива моменти, но пък от друга страна, виж, нашата работа е такава, че ние не можем да отделим, което всъщност е чудесно, не можем да отделим работа чак толкова. Понякога трябва, разбира се, нормалната етика го изисква, но чак толкова не можем да отделим свободно време от работно. Тоест, представяш си да работиш някъде от 9 до 5, с уикенд свободен единствено, тоест понякога път работиш през нощта, по някой път си почиваш. Това са артистите, човече. Да. Ти не си счетоводител, не си на бюро. По някакъв начин е хубаво, че имаме работа, в която вдъхновение и работа някак си взаимно могат да се преплитат. Тоест, ние също черпим от това, което работим. Постоянно зареждаме от това, което правим и от хората най-вече. Много са важни хората, с които работиш. Т.е. те могат и да те заредат, и да те отчаят, ако там няма контакт. И ако някой те отчая, какво правиш? В смисъл, имаш ли някое хоби ли, спорт ли? Ами, не бих казал какво правя. търся така опити да се... може би единствено така, което ми е останало е, че гледам мачове, където там абсолютно разпускам. Но за съжаление нямам време и за спорт. Нямам време. Това са абсолютни такива оправдания. Искам и се, нали, така, но нямам. Но какво правя? Мисля пак за работа. Това правя. Стига, бе, човек. По дискотеки ходиш ли? Ами аз имам проблем, по принцип вечер имам енергия повече. Сутрин имам много по-трудно. Нощна птица си. Ами, така съм устроен, да. Имам така... колкото и да съм изморен през деня, от 11 нататък ми идва енергия. Колко си лягаш?
Следващия въпрос. Пет сутринта, такова. Ами, да, някакси през нощта, дори и когато си мисля, и разбира се, и когато разпускаш, и когато си мислиш за работа, тогава са най-интензивните мисли. Това са, да. Дори по някой път се тревожи излишно за някакъв, примерно тази сцена утре, която такова. Това са... чувствителен съм спрямо нощ. Не знам. Да не би да злоупотребяваш с кофеина нещо през деня? Случва се, да. Случва се. Не мога без кофеин също. Ле. Да. Много хора са прикачени между другото. Да. То си е нощ с две остриета. Колко? 4 на ден? Едно много силно. Едно, и добре. Много дълго. Това е добре. Да. И аз съм на едно. И много дълго. И силно. И много дълго. Да. Ми, дай да си поговорим и за новата ти постановка Частици жена. Пи се за Валоман. Което фактически в началото е било Парчета жена, доколкото разбирам. Но да. Сте решили да промените заглавието. Да, всъщност Peace of Woman е възможно най-точното заглавие, английското заглавие. Защото няма точен превод на Peace, защото Peace означава много неща. И авторката разчита на това, че това е метафорично и конкретно. Парчета жена звучи прекалено хорър, прекалено така... Има комутации. Натуралистично. Да, и затова се отказахме от, тъй като би било в грешна посока. И Частици жена заедно с драматурга Майя Праматарова на спектакъл решихме, че най-точно, защото има хем метафоричния план, хем е и научно понятие. Но Частици жена се отнася за частици душа от жена, не частици. Много неща са. Така. И частици душа, да. И частици, и физическата величина частици, и всички жени в спектакла са частици от една друга жена. Ето тук виждаме някаква голяма частица от тази жена. Това е друга частица от тази жена. Която всеки момент ще излезе явно. Също от женски пол, бебето. Така, че, да. Ражда ли се на сцената това или да не издаваме? Ами да не издаваме. А за какво и да реже още в тази постановка? Да, идва реч за родителство, но не само, за възпроизвеждане, за това как продължаваме света от тук нататък. Това е много съвременна пиеса, писана преди някъде 5 години максимум. Mm-hmm. Автор като унгарка, пак източна европейка, която я пише за полски театър, т.е. там има много такъв съвременен контекст, който е много адекватен на нас. После този сценарий се купува, тази пиеса, тази идея се превръща на сценарий, купува се от Скорсезе. Стига, бе. Да, той е изпълнителен продуцент и Netflix снимат филм по него. Те първо ще излезе той? Не, излязваме. Така, излязваме, как да, се казва с Ванеса Кърби. Peace of Woman се казва. Вау! Дори тя има и с много други актьори, тя има номинация за Оскар за главна женска роля за този филм, но аз харесвам много повече театралната версия. Тя е много по-европейска, много по-близка от нашата, по-авторска, да кажем. Другото е то, повече като блокбъстър ли направен? Ами, според мен там е имало такива скрипт доктори, които са консултирали, това го направете така, по-адаптирано е за Холивудска. За масовата публика? Не за масовата, по-скоро за американски възприятия, ага, на семейство, на общество, на проблеми. Да. И разбира се, дотирано за кино. Тук ние имаме две места на действие. Там има много повече. Тоест и формално адаптирано, и съдържателно също. Ти като казваш кино, се сещам, че в едно интервю споделяш, че за теб е много важно театърът ти да изглежда като кино на живо. Така се е случвало, да, да. Така се е случвало. Така ли е и в тази постановка? Еми, мисля, че да. Значи ли, че актьорите са по-скоро прибрани и не толкова, нали, френетично показващи емоциите си? То кино на живо нямам преди точно прибрано само. Ага. Първо, нали, самото пространство така организирано, че няма точно така с художника Никола Турманов, това ни беше много важен ход. Че нямаме точно опозиция, зрител, публик. Актьорите буквално играят на сантиметри около зрителите. Wow. Тоест всичко е абсолютно четимо, като в близък план в киното. Камерна сцена на Народния? Да, в камерна сцена на Народния, да. Да. Но въпреки това ние не работим в кутия. Ние работим навсякъде около зрителите. Има моменти. Първо, всеки зрител гледа различно представление, в зависимост с кой сектор седне, вижда различни неща.
И има моменти, в които зрителят буквално до актьора и чете абсолютно всяка една мимика, жест, всичко най-малко нещо, което се случва в актьора, се чете. Има ли някакви интеракции с публиката? Не, няма интеракции. Mm-hmm. Няма интеракции. Той е поставен в ролята. Аз съм, да, мисля, че тук не са нужни такива неща, просто формата е по-друг. Da. Поставен в ролята на наблюдаваш, все едно е в хола на това семейство. Това е много готино. Това са ми любимите постановки и още ги помня, деца вика. Театър Азарян също, сцената му е много подходяща за такъв тип представления. Да, въпреки че там е много по-голяма, там е подходяща и за по-епичен тип театър. Да. Но това да вървят актьорите между публиката за мен е най-най впечатляващо. Наистина до такава степен да се скъси дистанция. Да, въпросът е, че тук се разбива кода на общуване. Той става... средата става много по-материална, конкретна и оттам и кинематографична. Дай да пуснем няколко снимки тук, да видим малко да те върнем назад във времето, да изкоментираме. Това е така наречената реакция в интернет. Кое е това представление сега? Това е Доходно място, 2015 година в Варненския театър. Това е една пиеса на Островски, която също претърпя интерпретация. Това беше така много интересно представление, което по едни или други причини нямаше чак такъв голям живот. Върви ли колата? Ми върви, това е Волга. Как се вкарва това на сцената въобще? Еми, Зор. Разглобява се. Сериозно? Прахообоядисване имахме. Тоест тук, тъй като пиеста е така, руска класика, тя е по-малко популярна в Европа, но в България е доста популярна. Правила се по време на социализма много. Тоест остава в театралната памет. И имахме, с един ход имаме и руската и американската така мечта на просперитет с руската Волга като американски розов Кадилак. Аха, да. Да, вързах ги. Въобще това представление беше тенденциозно така свободно и да кажа боравещо с различни препратки от различни култури. Малко по такъв формат на театър. Това е много готино. Аз розова Волга за първи път виждам в живота си. И ние не бяхме виждали, направихме това специално. Това е гениално направо. Да. Серотонин. Серотонин. Да, това е може би един от най-ценните за мен проекти, които съм правил. Той все още тук-там е, може би ще се играе на сцената на театър Азарян, въпреки че там нещата са пред привършване. Uh-huh. Но това е Мишел Уелбек, първо моя най-любим писател, автор и съм много щастлив, че направих този проект. Той всъщност премиерата беше съвсем скоро преди 2 години uh-huh. в театър Азарян. Първо, че аз съм продуцент едва ли, това е независим проект. Това си е твоето си нещо. Да, т.е. положих много усилия, освен режисьорски и драматургични, т.е. аз направих драматизацията на този роман, голям роман на Уелбек, съвременен, mm-hmm. И изключвах договор с него за правата. Т.е. имах такива вълнения, които не ми се бяха случвали. Да пиша на самия Уелбек, аз wow. нещо като нали, фен на него, той да ми върне договор с подписа му. Разбира се, на агентите му, но той се подписал и това за мен беше някаква продуцентска такава гордост. Mm-hmm. Но това е нещо, което наистина мисля, че най-пряко ме репрезентира като текст. Ето тук става въпрос за тази наистина рефлективност и откровенност, която mm-hmm. съм целял на сцената. И в този случай този проект за мен е специален. И разбира се, много добър състав успях да събера, както и разбира се и в другите ми проекти. И това ми е наистина много на сърце. За щастие ли става дума? Представление. За щастие и за любов става дума. Да. Всъщност в това представление, колкото и да е неочаквано за хора, които са чели за Уелбек, става въпрос за точно тези неща. Как да сме щастливи и как да не сме, или? Да. Тука? Това е Лулу. Ведекинт, театър София. Това е по-новичко, мисля, че. Да, това е от тази година премиера, май месец беше. О, супер. Сега е леко замръзнено заради ремонта на театър София, но предстои възобновяване.
Това е също много така интересна пиеса, емблематична, Ведекин. Те са две пиеси. Това е първата фатална жена, може би, в историята на драматургията, откровенно фатална. И работихме с трупата на Театър София. Работихме дори като в свободен проект, т.е. работихме заедно. Много яко. Случи ми се не като нещо. Щатен режисьор, да, един вид. Да, да. И те не като щатни актьори най-вече. Да. Всъщност се получи, може би, това е така най-амбициозният ми проект като да кажем тип зрелищно, защото този материал предполага такова нещо. Той дори много често е правен като опера. Uh-huh. Това е визионерски материал. Това е материал, който предполага монтаж на атракциони. Има поне 7 смени на действие, 7 места на действие. Тоест за първи път наистина нещо толкова епично, като формат си позволих в тази постановка. За съжаление, сега това не знам още как ще бъде адаптирано на друга сцена. Надявам се без компромис, но също е специален. Все още този проект ме вълнува. И ти е новичко още. То е, да, дет се вика супер също, прясно. Също ми е един от любимите проекти. Да. Тук какво е това? Това е галерия Стринбърг. Това е отново в Театъра Зарян, отново независим проект, по три пиеси на Стринбърг. Водиш ли се често от така чисто изчистения декор? Прави ми впечатление, че като че ли... В случая действието се развива в галерия Съвременно изкуство, което обединява три пиеси на Стринбърг. За първи път исках да създам драматургия през пространство, т.е. първо да избера пространството и после да избера пиесите. И как да бъдат навързани. Може да се каже, че съм минималист по някакъв начин, но пак ти казвам, зависи от проекта, зависи от... От тук не е предразполагало към пишни форми, да, музики. Тук, да кажем, е по-геометричен декор. Да. Яко. Ето и тук само един диван и толкова. Това е положението. Има и още един, който не се вижда. Добре, хубаво. Два дивана и си готов. Ти искаш само да спестиш от декор. Това ми е според мен. Абе, театралните директори казват точно обратното. Че много тежки представления правят. Така че следващия път ще те взема теб за... за адвокат. За адвокат. Това е сцена от един семейен живот. Бергман. С чудесна трупа на Малоградски театър зад канала. Това е Весела Бабинова, която е била водещ тук. Абсолютно. Това е преди да излезе ремейка. Те направиха ремейк на сериала, но това е пак 6-те части на Бергман. А кой е сериала? Сцената ни семейен живот. Всъщност Бергман пише това нещо като сериал. И 70-те години той е в някакъв така финансова криза след Шепот и Вик и затова работи за телевизия и всъщност тези 6 части са писани за сериал, още преди модата на сериалите и сега направиха ремейк, който също има интересни ходове, но ние работим по Бергман, по оригиналния текст на Бергман. Струва ми се, че до тук виждам предимно някакви драматични пиеси. Имал ли си така и подходи към комедията? По-скоро към сатирата в по-общия план, защото сатира означава много. Към чистата комедия не бих казал, че съм имал, но имал съм или отделни сцени, или моменти, или цялостен поглед, който е, да кажем, през иронията. Да. Но не през... Ако питаш за ситуативни смешки, не съм правил такива неща. Да, тоест... Не, че не бих пробвал, то би било много... Дори много, много ми се иска да пробвам в такъв ключ, но това би било много радикално, разбира се. Става. Не говорим за ситуационна комедия просто, а за нещо много по-крайно в тази посока. Кой ти е любимия хумор? Сатирата ли? Иронията ли? Да, аз обичам иронично чувство за хумор. Обичам хумор, който е през житейски ситуации. Тоест, много, много харесвам, в този смисъл, разбира се, Чехов всички го харесвам заради много неща, но там според мен има
има реално това, което разбираме под хумор, именно разминаване. Уди Алън после го развива това нещо, който... Тоест обичам хумор, който е в житейската правдоподобност. А обичаш ли в твое драматично така произведение на сцена, в някакъв много страшен и тежък момент, да забиеш някаква смешка? Така за разцепване на напрежението. Еми, случвало се и такива неща. Случвало се. Ефектно ли е? Приема ли се добре? Ами, не, аз не съм го правил заради ефекта. По-скоро е някакси живота не издържа на тая сериозност, която... Тоест, той самия живот е такъв, че колкото и да си градил до сега, да кажем, драматична сцена, просто самия живот е такъв, че сам подрива ситуацията. И да, вълнуваме тая гледна точка. Вълнуваме тази гледна точка. Винаги съм я ползвал като някакви отделни моменти в представление, отделни сцени. Никога не съм я ползвал като някакъв генерален ключ за представление. Да. Крис, с тебе може още 2 часа си говоря, но пък ако искаш да поприключваме. Добре. Искаш ли нещо друго да споделиш, което не си казал, за което аз да не съм те питал? Ти искаш ли нещо да споделиш? Не, аз съм окей. След малко имам още да снимам, така че ти първо ще си разказвам живота. Добре. Пак добре. Някой път, ако закъсам покрай YouTube, дай една ръка, пък подай ми, ела тук, кажи, 100% Храст има нужда да се играят, някой да държи някой флаг в бекграунда. Ще го имам предвид. Ще ми намериш нещо. Ще намеря нещо. Финални думи за зрителите на 7ArtsBG от теб. Пожелание. Пожелание. Много е сложно така, като... Ами гледайте театър, това е изкуството на живота. Това е много важно нещо. То няма как да сбъркаш, между другото. И с лошото представление, според мен, няма как да сбъркаш, когато го гледаш. Поне ще знаеш как не се прави. Ами да, това е друг тип опит. Все по-малко имаме възможност за такъв тип опит. Така да. Че много ценен е, според мен, този опит на това да си на едно и също място, по едно и също време, с едни хора. Това е истински лукс, който според мен трябва да повече да се възползваме от него. Това беше подкаста Откликни на изкуството. Това беше и Крис Шарков. Вие продължавайте да гледате следващите епизоди с все по-интересни гости.